Томаш, заповядайте за въпроси. Господин Томаш, 0 на 0, първият ви матч тук, дебютният. Изкарихте доста нерви. Вие сте емоционален човек, по-скоро давахте указания край течението, но с кое успяха да се справят вашите момчета и кои указания не успяха да изпълнят? Ресторанти Златната рибка в Кършияка посети и своите кулинарни желания сбъдни. Очакваме те! Аз разбирам много добре, че нови неща, нови собственици, нов треньор. Трябва време, но съм доволен, че през второто време нещата, които си казахме по различен начин, съблекаването се получиха. Естествено, далеко съм от мисълта за визита, чисто спортно-технически, това, което искам да виждам Локомотив. Има основа, но трябва много работа. Аз съм убеден, че вие го виждате. Как се обяснявате нервното начало, припряното на първите минути, 20 минути на матча, примерно? Аз съм гледал доста матч на Локомотив. По същия начин, последния матч, когато победиха 2 на 0 ЦСКА, до 15-та минута едно лице. Обяснявам се от така, Локомотив има една от най... така... темпераментните публики, публики, които задължават. И цялата ситуация с новия собственик, с новия треньор, така малко или много в главите на футболистите им се получават така разминавания, но след това тази публика им помогна доста. Така че днеска тази точка е спечелена от публиката. Локомотив игра с 4-ма в защита. Доволен ли сте от играта в защита? През това по време, да, аз мисля, че всеки един, който гледа, особено когато започнаха това, което искам аз да излизаме, да пресираме, не да отстъпваме назад, защото целият отбор после бяга, се получава. Да, именно ще има грешки, но аз казвам, аз съм човек, ще трябва време за да ги. По принцип не обичате да давате персонални оценки, но пък обичате да играете с крила, ако нямаше може би най-доброто крило, Карагарен, това отразили се. Няма да давам персонално, но имаме основа, на която трябва да надградим като състезатели. В тази връзка ще търсите ли подобни типаж футболисти, които играят по крила? Ще търся това, което сме говорили с ръководството. Не искам да ви задавам сега, пък и клуба работи по нов начин. Информация ще бъдат по друг начин предоставени. На момента ми направи впечатление, че атакуващите футболисти не завършват атаките. Вие на това не е ли сте? Предпочитаха да задържат топката вместо да стрелят. Вижте, на мен също, аз им давах днеска пълна свобода с топката вътре. Те да си вземат решенията. Аз съм за това нещо, но когато имаш тотално притежание на топката, за да можеш да обръщаш фронта на атаката, но когато го нямаш и когато търсиш победа, имаш ситуация да завършиш, да изостриш атаката с последен пас или с удар, трябва да се случи. След 70-та минута заиграхте доста по-активно от имат на Арда. Можем ли да свържим това с включването на Лукас Салинас? Не, това го свързвам с противника. Не съм доволен, доста хора почнаха да ми се фашат краката. Така че говорих с доктора, трябва да обсъдим по най-бързен начин следващата програма. Това поражда нов въпрос. Доволен ли сте от физическото състояние на футболисти на Локомотив? Това, което това си стане за мен с облекалната, само мога положителни неща да говоря за мой колега, така че не отивайте в тази насока. Няма, една дума за колега няма да кажа лоша. Тук е момента да кажа, че Сашо си е свършил перфектно работата и така наследявам един добър отбор. Благодаря.